Втора глава. Молбата на Фатма. На вечерята вкъщи ги чакаше приятна новина. Преди няколко седмици Тарковски и Раулисън бяха поканени като опитни инженери да прегледат и оценят работите, направени по цялата мрежа канали в Ел-Файюм, в околностите на града Мединет, близо до езерото Караун, а така също и по продължение на реките Юсеф и Нил. Те трябваше да прекарат там около месец и вече бяха получили за тази цел отпуск от своята компания. И тъй като наближаваше Коледа и те не искаха да се разделят с децата, решиха, че Стас и Нели ще отидат заедно с тях в Мединет. Като чуха тази новина, децата едва не полудяха от радост. До сега те познаваха само градовете край канала Исмаилия и Суец, а отвъд канала Александрия и Кайро, в околностите, на който бяха разглеждали големите пирамиди и сфинкса. Но това бяха малки разходки, а пътешествието до Мединет Ел-Файюм щеше да продължи цял ден по железницата край река Нил, а след това от Ел-Васта на запад към Либийската пустиня. Стас беше слушал за Мединет от разказите на младите инженери и пътешественици, които отиваха там на лов за всевъзможни водни птици, а също и за вълци и хиени в пустинята. Той знаеше, че това е обширен оазис, разположен на левия бряг на Нил, но независещ от неговите разливания, който имаше своя собствена водна система, която се образува от езерото Караун, реката Бахър-Юсеф и цяла мрежа малки канали. Хората, които бяха виждали оазиса, казваха, че макар тази област да принадлежеше на Египет, тя представляваше нещо съвсем самостойно, защото беше отделена от него с пустиня. Само реката Юсеф свързваше, така да се каже, с тънка синя нишка тази област с Нилската долина. Голямо изобилие на вода, плодородие на почвата и разкошна растителност превръщаха тази област в земен рай, а грамадните развалини на града Крокодилополис привличаха тук стотици любопитни туристи. Тук обаче Стас го привличаха най-много бреговете на езерото Караун с хилядите птици и ловът на вълци по пустинните хълмове Гебел Ел-Седмент. Но до началото на училищната ваканция имаше още няколко дни, а прегледът на работата при каналите не търпеше отлагане и инженерите не можеха да чакат до тогава. Те решиха да отпътуват веднага, а децата, заедно с госпожа Оливие, да тръгнат след седмица. И на Нейли и на Стас се искаше да тръгнат веднага, но Стас не се реши да моли за това. Те почнаха да разпитват за разни неща, свързани с пътешествието, и с голям възторг чуха новината, че няма да живеят в неудобните хотели, съдържателите на които бяха повечето гърци, а ще имат палатки, доставени от дружеството за пътуване на компанията Кук. Обикновено така постъпваха пътешествениците, които отиваха от Кайро за Мединет за по-дълго време. Кук им доставяше палатки, прислуга, готвачи, провизии, коне, магарета, камили и водачи, така че пътешествениците да няма за какво да се грижат. Наистина, това беше доста скъп начин за пътуване, но Тарковски и Раулисън нямаше защо да се скъпят, още повече, че всички разноски бяха за сметка на египетското правителство, което ги беше поканило да оценят и прегледат работите по каналите. Нели, която обичаше да язди най-много на камила, получи обещание от баща си, че той ще й наеме отделна камила, върху която тя, заедно с госпожа Оливие или с Динах, а понякога и с Стас, ще взима участие в общите излети из близките околности и на пустинята и към езерото Караун. А Тарковски обеща на Стас, че ще му разреши някой път през нощта да отиде на лов за вълци и ще му подари истински английски щуцер с всичките необходими ловни принадлежности, ако завърши учебната година с висок успех. А понеже Стас беше уверен в това, той още от сега се смяташе притежател на щуцера
и си обещаваше да извърши с него много чудесни и незабравими подвизи. В такива планове и разговори мина вечерята за щастливите деца. Много по-малко радост за предполагаемото пътешествие прояви госпожа Оливие, на която не се искаше да напусне удобната лятна къща в Порт Саид и която не на шега се изплаши, че ще трябва да язди на Камила. Неведнъж тя бе опитвала тази наслада. Всички европейци, които живееха в Египет, правеха това от любопитство. Но за нея тези опити излязоха несполучливи. Един път Камилата се изправи много бързо и понеже госпожата не беше още седнала хубаво на седлото, се изтърколи на земята. Друг път, по време на препускане, падна от едногърба Камила и така се натърти, че 2 дни не можа да дойде на себе си. Така че всеки път, когато Нели уверяваше, че няма по-голяма наслада на света от язденето на Камила, госпожа Оливие си припомняше неприятностите от разходките си на Камила. Тя твърдеше, че това е хубаво за арабите или за такова перце като Нели, която ще се разтърси върху Камилата не повече от една муха, а не и за такава внушителна и не особено лека особа, която при това беше доста предразположена към отвратителната морска болест. А Мединет Елфаюм я плашеше и по други причини. Нали в Александрия, в Кайро и в целия Египет се говореше само за въстанието на Махди и за зверствата на дервишите. Не знаеки добре къде се намира Мединет, госпожа Оливие се безпокоеше дали те няма да са в доста близко съседство с махдистите и започна да разпитва господин Раулисън. Инженерът се усмихна и каза: Махди обсажда в тази минута Хартум, в който се защитава генерал Гордън. Знаете ли какво е разстоянието от Мединет до Хартум? Не, нямам никаква представа. Ни повече, ни по-малко, отколкото от тук до Сицилия, разясни Тарковски. Ни повече, ни по-малко, потвърди Стас. Хартум е разположен на мястото, където се сливат в една река Белият и Синият Нил. Отделя го от нас широкото пространство на Египет и цяла Нубия. Щеше му се да прибави, че дори Мединет да беше разположен по-близо до местата, обхванати от въстанието, нали с тях щеше да бъде и той, Стас, със своя штуцер и никой не трябва да се страхува. Но като си спомни, че за такова самохвалство баща му неведнъж го е мъмрил, той замълча. След това възрастните започнаха да си говорят за Махди, за въстанието, защото това беше най-важният въпрос за Египет. От Хартум идеха лоши новини. Вече месец и половина диви пълчища обсаждаха града. Египетското и английското правителства работеха много бавно. Освободителният отряд току-що бе тръгнал и навсякъде се бояха, че въпреки славата, мъжеството и способностите на Гордън, този важен град ще падне в ръцете на варварите. Тарковски дори подозираше, че Англия тайно желае Махди да отнеме Судан от Египет, за да може след това, като го отнеме от Махди, да превърне тази обширна област в английско владение. Но като не искаше да дразни патриотичните чувства на Раулисън, Тарковски не сподели с него тези свои подозрения. Към края на вечерята Стас попита защо египетското правителство е сложило ръка върху всички области на юг от Нубия, а именно Кордофан, Дарфур и Судан до езерото Алберт Ниянца, като е лишило по такъв начин от свобода тамошните жители. Раулисън се помъчи да му обясни, че всичко, което прави египетското правителство, става по желанието на Англия, която е наложила своя протекторат над Египет и се разпорежда всъщност с него, както си иска. Египетското правителство не лишава там никого от свобода, казваше той. А напротив, върна свободата на стотици хиляди, а може би и милиони хора. В последно време в Кордофан, Дарфур и Судан нямаше нито една независима държава. То тук,
Ту там някой дребен владетел предявяваше претенции върху някоя област и я присвояваше на сила, въпреки желанието на населението. Тези земи са заселени предимно от независими арабско-негърски племена, жилите на които тече кръвта и на двете раси. Тези племена живеят в постоянна връжда, нападат се едни други, отнемат си конете, камилите, работния добитък и най-много робите. Много зверства стават при това. Но най-лошото в тези области са търговците, които отиват на лов за слонова кост и за роби. Те образуват някаква особена класа хора, към които принадлежат едва ли не всички вождове на племената и най-едрите търговци. Те предприемат въоръжени експедиции дълбоко навътре в Африка, навсякъде грабят слонова кост и заробват хиляди мъже, жени и деца. При това те разоряват селата и колибите, опустошават полетата, проливат реки от кръв и убиват безмилостно всички, които се съпротивляват. Южните части на Судан, Дарфур и Кордофан, а също така и областите по Горни Нил, чак до езерата, в някои области съвсем обезлюдяха. Арабските шайки проникват все по-далече и по-далече, така че цяла Централна Африка се превърна в страна на сълзи и кръв. Затова и Англия, която, както знаем, преследва навсякъде търговците на роби, се съгласи египетското правителство да заеме Кордофан, Дарфур и Судан, понеже това е единственият начин да се принудят тези хищници да се откажат от възмутителната търговия, а също и единственото средство да ги държи под контрол. Нещастните негри отдъхнаха, нападенията и грабежите се прекратиха, а хората се поставиха под защитата поне на някакъв закон. Но това положение очевидно не се понрави на търговците, затова когато при тях се появи Мохамед Ахмед, наричан сега Махди, който провъзгласи свещена война под предлог, че в Египет загива истинската Мохамедова вяра, те всички като един човек се вдигнаха на оръжие. Така пламна тази ужасна война, която поне до сега беше съвсем несполучлива за египтяните. Във всички сражения Махди разбиваше правителствените войски и зае Кордофан, Дарфур и Судан. Неговите пълчища обсадиха сега Хартум и се промъкват на север до самите граници на Нубия. «Ще могат ли да стигнат до Египет?» – попита Стас. «Не», – отговори Раулисън. «Наистина Махди обещава да завоюва целия свят, но той е необразован човек и нищо не разбира. Той не ще може да покори Египет, защото Англия няма да позволи това». «Ами ако египетските войски бъдат напълно унищожени, тогава ще тръгнат английските, които все още никой и никога не е побеждавал». «А защо Англия позволи на Махди да сложи ръка върху толкова области?» «Откъде знаеш, че е позволила?» – възрази Раулисън. «Англия никога не бърза, защото е вечна». По-нататъчния разговор беше прекъснат от слугата негър, който съобщи, че е дошла Фатма, жената на Смаин, и моли да я изслушат. На изток жените се занимават само с домашни работи и съвсем рядко излизат от харемите. Само най-бедните от тях ходят на пазар или работят в полето, както правят жените на фелахите, египетските селяни. Но и те, дори когато работят, закриват лицата си. Макар в Судан, където беше родена Фатма, този обичай да не се спазваше, макар тя да бе идвала и друг път в канцеларията на Раулисън, сегашното й посещение в такъв късен час и в частна къща предизвика известно учудване. «Ще научим нещо ново за Смаин», каза Тарковски. «Да», отговори Раулисън, като даде знак на слугата да въведе Фатма. След минута влезе висока млада суданка, без никакво покривало, твърде мургава и с великолепни, макар и малко зловещи очи. Щом влезе, тя се просна на пода. Когато Раулисън ни заповяда да стане, тя се приповдигна, но продължаваше да стои на колене. «Господарю», каза тя, «Алах да благослови тебе, твоето потомство, твоята къща и стадата ти».
Какво искаш? Попита инженерът. Милосърдие, спасение и помощ в моето нещастие, господарю. Аз съм затворничка в Порт Саид и гибел заплашва мен и моите деца. Ти казваш, че си затворничка, но си могла все пак да дойдеш тук и при това през нощта. Съпроводиха ме стражарите, които ден и нощ пазят моята къща и аз знам, че им е заповядано да ме заколят тези дни. Говори като разумна жена, повдигайки рамене, отговори Раулисън. Ти не си в Судан, а в Египет, където никой без съд не може да бъде лишен от живот. Следователно, можеш да бъдеш сигурна, че косъм няма да падне нито от твоята глава, нито от главите на децата ти. Но тя започна да го моли да ходатайства още веднъж за нея пред правителството и да й спроси позволение да отиде при Смаин. Такива важни англичани като теб, господарю, казваше тя, могат да направят всичко. Правителството в Кайро предполага, че Смаин му е изменил, но това не е истина. Вчера бяха при мен арабски търговци, които дойдоха от Суаким, но преди това купували каучук и слонова кост в Судан. Те ми казаха, че Смаин лежи болен в Елфашер и ме вика при себе си с децата, за да ги благослови. Всичко това е твоя измислица, Фатма, прекъсна я Раулисън. Тя започна да се кълне в Алах, че казва истината. След това заяви, че ако Смаин оздравее, ще откупи непременно всичките пленници християни, ако ли пък умре, тогава тя, като роднина на водача на дервишите, ще намери лесно достъп до него и ще сполучи във всичко, за каквото го помоли. Нека само да й позволят да отпътува, защото сърцето й се разяжда от тъга по мъжа й. В какво е виновна тя, нещастната жена, пред правителството и пред Хедифа? Нима е виновна и нима ще трябва да страда за това, че имала нещастието да бъде роднина на дервиша Мохамед Ахмед? Фатма не се реши в присъствието на англичаните да назове своя родственик Махди, защото това име значи спасител на света. А тя знаеше, че египетското правителство го счита за бунтовник и лъжец. Удрейки непрекъснато челото си в земята и призовавайки небето за свидетел на нейната невинност и нейното нещастие, тя започна да плаче и жално да вие, както правят жените на изток, които са изгубили мъж или син. След това тя отново прилепи лице към земята, или по-точно към килима, който покриваше паркета и зачака мълчаливо. Нели, на която към края на вечерята се беше приспало, съвсем забрави съня и тъй като имаше добро сърце, хвана ръката на баща си и като я целуваше, започна да моли за Фатма. Помогни, татенце, помогни! А Фатма, която очевидно разбираше английски, сред хълцанията си, без да откъсва лице от килима, зашепна. Да те благослови Аллах, райско цветенце, утеха на ума и безкрешна звездице. Макар Стас да беше в душата си против магдистите, и той се трогна от молбите и скръпта на Фатма. При това и Нели молеше за нея, а той в края на краищата винаги искаше това, което желаеше Нели. Затова след малко той каза сякаш на себе си, но така, че да го чуят всички. Ако аз бях на мястото на правителството, бих позволил на Фатма да отпътува. Но понеже не си, отвърна му Тарковски, то по-добре ще направиш, ако не се бъркаш в това, което не ти е работа. Раулисън беше също човек състрадателен и съчувстваше на Фатма, но в думите й той намери някои подробности, които му се сториха чиста лъжа. Имайки почти ежедневни контакти с митницата в Исмаилия, той много добре знаеше, че напоследък през канала не са прекарвани каучук или слонова кост. Търговията с тези стоки беше съвсем прекратена. А и арабските търговци не са могли да се върнат от града Елфашер, разположен в Судан, понеже махдистите още отначало не пускаха да минават търговци, а тези, които попадаха в ръцете им, ограбваха и държаха в робство. Нямаше съмнение, че и разказът за болестта на Смаин беше също лъжа.
но Нели през цялото време поглеждаше умолително към него. Той не искаше да натъжи момиченцето и каза на Фатма: «Фатма, аз писах вече на правителството за твоята молба, но без никакъв резултат. Сега слушай. Утре ние, ето с този мехендис, това е инженер, ще отпътуваме за Мединет Елфаюм. По пътя ще се спрем за един ден в Кайро, тъй като Хедифът иска да поговори с нас за каналите, които ще се прокарват от Бахър Юсеф и да ни даде някои опътвания. В разговора си с него аз ще гледам да изложа твоя въпрос и да изпрося милост към теб, но повече не мога да направя и не обещавам». Фатма стана и, протягайки ръце в знак на благодарност, извика: «Тогава аз съм спасена». «Не, Фатма», отговори Раулесън, «не говори за спасение. Аз ти казах вече, че смърт не заплашва нито теб, нито децата ти. Но ще се съгласи ли Хедифът да отпътуваш, не знам, защото Смаин е здрав, но е изменник. Той взе правителствените пари и дори не му минава на ум да откупи с тях пленниците от Мохамед Ахмед». «Смаин не е виновен, господарю. Лежи болен в Елфашер», повтори Фатма. «Но ако той е нарушил верността си към правителството, аз ти се кълна, мой благодетелю, че ако ми разрешат да отпътувам, то аз ще моля Мохамед Ахмед до тогава, докато не изпроси от него всичките ваши пленници». «Добре, добре. Аз ти обещавам още веднъж да се застъпя за теб пред Хедифа». Фатма започна да прави поклони. «Благодаря ти, господарю. Ти си не само могъщ, но и справедлив. А сега аз ще те помоля още за едно. Позволи ни да ти служим като роби». «Никой в Египет не може да бъде роб», възрази с усмивка Раулисън. «Аз имам достатъчно прислужници, нови не ще ми бъдат полезни поради това, че всички ние, както вече ти казах, ще отпътуваме за Мединет и ще останем там, може би, чак до Рамазана». «Знам, господарю. Това ми каза и портиерът Хадиги, а аз, като научих, дойдох не само да те моля за помощ, но и да ти кажа, че двама от моето племе, дангалите Идрис и Гепхар, са камилари в Мединет и че щом пристигнеш там, те ще ти се явят и ще предоставят в твое разположение себе си и своите камили». «Добре, добре», отвърна директорът. «Но това вече е работа на дружеството на Кук, не моя». Като целуна ръка на инженерите и на децата, Фатма се отдалечи, като благославяше особено Нели. Инженерите мълчаха известно време, а след това Раулисън каза: «Клетата жена, но лъже така, както умеят да лъжат на изток. Дори признателността и звучи някак престорено». «Разбира се», отвърна Тарковски. «Но независимо дали Смаин е изменник или не, правителството няма право да я задържа в Египет, защото тя не може да отговаря за мъжа си. Правителството забранява на всички суданци да пътуват в Суаким и Нубия без специално разрешение. Следователно, забраната се отнася не само за Фатма. В Египет има много суданци. Те идват тук на работа и между тях мнозина са от племето на дангалите, от което произхожда и Махди. Към това племе принадлежат, освен Фатма и Хадиги, и тези двама камилари в Мединет. Махдистите наричат египтяните турци, но и между тукашните араби биха се намерили доста привърженици на Махди, които с готовност ще избягат при него. Към тях трябва да се причислят всичките фанатици, всичките предишни последователи на араб паша и мнозина от най-бедните. Те обвиняват правителството, че е изпаднало напълно под английско влияние и твърдят, че от това страда вярата. Един бог знае колко от тях са избягали вече през пустинята, отклонявайки се от обикновения морски път за Суаким. Правителството, като научи, че Фатма също се готви да бяга, заповяда да я пазят. Само при замяна на нея и на децата й, като роднини на самия Махди, ще бъде възможно, може би, да се вземат обратно пленниците. Наистина ли нисшите класи в Египет симпатизират на Махди?
Махди има привърженици дори и във войската, която за това може би се бие така лошо. Но по какъв начин суданците бягат през пустинята? Та това са хиляди мили. Нали по този път те докарваха Робиов в Египет? Предполагам, че децата на Фатма не биха издържали такъв път. Тя затова иска да го съкрати и да пътува по море до Салуаким. Както и да е клетата жена, с това разговорът завърши. 12 часа по-късно клетата жена се беше затворила здраво в къщата си с сина на надзирателя Хадиги и му шепнеше смръщила вежди, гледайки мрачно с прекрасните си очи. Хамис, син на Хадиги. Ето пари. Още днес тръгни за Мединет и дай на Идрис това писмо, което ми написа благочестивият дървиш Белали. Децата на тези мехендизи са добри, но ако не ми разрешат да отпътувам, то друго средство няма. А зная, че ти няма да ме издадеш. Помни, че ти и баща ти произхождате от същото племе на дангалите, сред което се роди и великият Махди.